Никак не беше миролюбиво. Така видяхте, прехвърчаха доста искри. Така като помисля след матча, определено мога да кажа, че днес загубихме две точки. Мисля, че бяхме по-добри отбор, имахме повечето положение, но така за наша жалост не успяхме да ги реализираме. Кой допусна ЦСКА грешки в този матч? Мога да кажа, че малко грешки допуснахме този матч. Бяхме доста агресивни, опитвахме се по целия терен да пресираме отбора на отгорец. Допуснахме грешка, може би, при гола, който ни отбелязаха. Така не мога да се досета, особено през второто по време, да има отбора на отгорец някакво чисто голово положение. Когато поведохте по някакъв начин това, сякаш ви дръпна по-назад. Търсихте ли втори гол или... Не, ние търсихме втори гол, просто отбора на отгорец така се прибра нормално с 10 човека и просто не искахме да постепенно да развиваме нашите атаки, за да ни хванат на контратака, защото беше ясно, че това ще е целта с 10 човека. Много напрежение, много спорове с съдията. Как ги видят и някои от спорните ситуации? Къде имаше червени картони, къде не? Жълтите? Наистина, определено имаше доста спорни ситуации. Ще си запазя за мен си мнението, защото според мен имаше доста спорни ситуации, но пък не искам да коментирам съдята, има хора, които ще го направят. Справедливо ли е това един на един? За мен не е справедливо, пак казвам, за мен ние загубихме две точки. От тук нататък тези пет точки, които запазвате спрямо Лудогорец, доколко ви дават някакво спокойствие на върха? Никакво спокойствие не мога да кажа, че ни дават. Едва в средата на шампионата сме, още не е завършил редовния сезон. Оттам отборите се разделят на две щици, така че мога да кажа, че те първо започват сериозните мачове. Споделяш мнението, че наистина този матч нямаше как да реши титулата при какъвто и да е изход? Определено, твърде рано е, дори да бяхме победили, да кажем, че сме шампиони. Има твърде много мачове още. А жребия на съдията, цялото това напрежение около през тези дни, как повлия на вас футболистите? Следяхте ли го по някакъв начин? Да, следяхме, опитвахме се по никакъв начин да не ни повлияе на нас самите, може би повлия на други хора. На кои? Може да се досетите, ако, като сте гледали матча, може добре да се досетите на кой е повлиял. Между другото, тези престрелки между треньори, президенти и така нататък, не ви ли дават лош пример, вие като футболисти вътре на терена? Ами ние се опитваме така на терена да водим, ако може така се нарече, война, не извън терена. Видяхте, че след края на матча и двата отбора се поздравихме съвсем нормално. В смисъл, ние сме колеги, на първо място е да гледаме нашето здраве. И да даваме все пак някакъв пример. Усетихте ли подкрепата от трибуните? Сектор Г отново беше отворен. Доста хиляди дойдоха този път. Нещо невероятно. За пореден път казвам, че както и старши треньор каза, че те са нашия 12-ти играч. Не знам, така ли ми се стори или отборе на Лудогорец, може би през второто по време така леко беше записан, може би от факта публика наша, домакинска. Трябва да сравниш кога игра ЦСКА по-добре, когато остана с човек повече или по някакъв начин вече при изравнени сили там трябваше да се надигравате. Ами ние през цялото време така показахме, мога да твърдя, добра игра и така в повече случаи успявахме да не играем отбора на Лудогорец. Какво ви каза треньора след матча? Ами нищо, поздрави ни, просто мал шанса, така пред гола не успяхме да отбележим и да победиме. Как се почувства като при отбелязването на гола? Щастлив, нормално. Независимо, че аз в случая отбелязах, който и друг да беше отбелязал, просто радостта беше неописуема. Доста време не беше вкарвал толкова ключов гол, макар и не донесъл победата. Ами честно да кажа, щях съм по-доволен, ако някой друг беше вкарал гол, но да бяхме победили.